Привет на всички, аз съм Петкана Солакова. Ботовете с изкуствен интелект, така наречените невронни мрежи, навлизат все по-нашироко в нашия живот, в нашия бизнес, като улесняват нашата работа и за много по-кратко време. Можем, например, да си създадем аватар, можем да самият бот да напише текст вместо нас, което става многократно по-бързо. Ето тази снимка тук е създадена от изкуствен интелект, като в нашия проект Social Lift има добавен нов сервис за създаване на аватари на базата на изкуствен интелект. Сега ще отидем на сайта и ще ви покажа как може да намерите този бот и да влезете в него и да си създадете ваши аватари. Отиваме на сайта на Social Lift. Ето това е сайта. Отиваме долу на бутона, на централният бутон. Кликаме върху него и от менюто избираме сервиси. Тук са нашите сервиси, които можем да използваме безплатно. Конструктор за лендинг, конструктор за визитки, автоматизация в контакти, както и този новия сервис. Ето това е сервиса за създаване на аватари на базата на изкуствен интелект. Кликаме върху него, след което ни препращат към Telegram, към този бот. Така, ето това е отдясно, това е бота. Кликаме върху старт и бота е стартиран. Как можем да си направим тук собствен аватар? Кликаме върху създай нов аватар. И бота ни подканя да изпратим наша снимка, на която ще и да изберем фотография, след което трябва да изберем шаблон от бота и нашето лице ще бъде прехвърлено на този шаблон. Така, тук отдясно избираме снимка, от която искаме да се направи такъв аватар. Момент само, сега ще избера една снимка. Секунда само. Ето, например, тази снимка. Така. Това ще бъде снимката, която ще използва бота. Той ще използва моето лице и ще го постави на шаблона. Отлично, ние получихме вашата фотография. Сега изпратете втора фотография шаблон, на която ние ще принесем лицето. Това ще отнеме кратко време и изберете шаблон, който на вас ви харесва. Кликаме върху избери шаблон. Ето тук са шаблоните. Има шаблони на различна тематика, откъдето ето тук отгоре може да избирате различни варианти. Така, сега избираме един шаблон, който на нас ни харесва, който ни допада. Така, момент само да избера някаква снимка. Хайде, например, ето тази снимка. Ще избера тази снимка, и на нея ще бъде поставено моето лице. Ботът започва да рисува. Изчакваме малко. Това е създаденият аватар. Тази снимка мога да я съхраня в галерията, мога да я споделя с приятели. Това е един прекрасен начин да привличате нови партньори към нашия проект Social Lift. Когато си направите регистрация в бота, вие получавате 4 безплатни генерации. След като свършат тези безплатни генерации, вие имате възможност да се закупите пакет от нови генерации или пък да използвате рефералният си линк и да споделяте този линк с ваши потенциални партньори. Този бот е супер подходящ за нашия проект,
защото хората, които си купуват платени пакети, тази сума ще отиде за създаване на технически аватари в живата опашка. Затова използвайте този бот и споделяйте вашите фотографии, канете нови партньори. Както казах, имате право само на 4 безплатни генерации, но чрез вашият линк може да поканите нови партньори. За всеки нов поканен партньор получавате по една генерация. Ето тук долу в дясно моят линк, като кликнете върху него, излиза вашият линк, копирате, споделяте, пишете, обяснявате с няколко думи за какво става въпрос и каните партньори. Има и чат на този проект. Също така сега ще ви покажа платените варианти. Кликате върху това синето бутонче App, където пише, и се отваря тази страница. Тук са платените варианти. Значи, тук където пише 0, тук показва всъщност колко безплатни генерации имат. Аз в момента имам 0 безплатни генерации, защото моите генерации свършиха. Аз имах 4, поканила съм и партньори, от тях съм получила някакви по една генерация, но те също свършиха и сега, например, ако ми трябват нови генерации, аз или трябва да каня нови партньори, или да си закупя пакет. Сега ще ви покажа пакетите. Кликане върху купи пакети. Единият пакет е 559 рубли за една неделя, като на ден имате право на 15 генерации. Също така има пакет от 200 рубли за 25 генерации. Ако изпълнявате задачите, получавате безплатни генерации. Какви са тези задачи? Ето тук отдолу: изпълни задача и получи безплатна генерация. Като кликнете на този бутон, тук се отваря вашият реферален линк. Значи вашият реферален линк се намира на две места. Тук на тази страница и долу в самия бот в дясно, където пише моят линк. Тук като кликнете и ето линкът ви е копиран и може да го споделяте. Това е един прекрасен инструмент, приятели. Споделяйте го, използвайте го, забавлявайте се, споделяйте в социалните мрежи и по този начин ще имате и нови партньори в Social Lift. Благодаря ви за вниманието.